Здравейте на всички настоящи и бъдещи клиенти, партньори, приятели и фенове на Steny Group. Една от основните ни цели през годините е била да се докажем като открита и прозрачна компания, за която удовлетворението на клиентите стои на първо място. За тези от вас, които са решили да се здобият с фирмен уебсайт или искат да сменят настоящия си, ние стартираме нашата поредица озаглавена Steny сериите. А какво е Steny сериите? Това е видеопоредица, която ще ви предостави информация за това как да изготвите вашето задание за изработка на уебсайт, как да търсите и изберете изпълнител на проекта и от какво да се пазите при сключването на договор с него. Поредицата ще ви предостави полезни съвети, базирани на нашия над 6 годишен опит в поддръжката, изработката и оптимизирането на уебсайтове и работата с над 200 клиента. Това са съветите, които може да се окажат определящи за вашето успешно онлайн представяне. Съветите, които няма къде на друго място да откриете. За кого е подходяща поредицата и защо да я гледате? Поредицата е подходяща за компании, които до този момент нямат представяне онлайн и вече имат нужда от професионален уебсайт. Нашата поредица е подходяща и за всички онези фирми, които до този момент не са отделили достатъчно време и внимание на своята интернет страница, но вече са осъзнали грешката си. Поредицата ще ви предоставя информация за основата, която вие сами трябва да поставите, за да сте успешно представени онлайн. И на последно място, и по-скоро като вторичен ефект, поредицата е подходяща и за други веб дизайн компании, които може да си сварят часовник. А колко часът? Мисля, че е време да започваме. Първата серия от нашата видеопоредица ние сме посветили на темата как да направим задание за нашия уебсайт. Без значение дали вие сте решили да се здобиете с корпоративен уебсайт, интернет магазин или онлайн кампания, е изключително важно да имате добро задание. И тук идва въпроса. Защо ми е задание? Искам просто да имам уебсайт. Толкова е лесно да се здобия с един. Да, но не съвсем. Ето и главните причини, поради които е нужно вие да имате добро задание. На първо място, изготвяйки задание, вие сами за себе си ще кристализирате концепцията и идеята за вашия проект. Това ще ви помогне да поставите реалистични цели. На второ място, изготвяйки задание за вашия проект, вие малко или много ще си дадете сметка за обема и за етапите, през които трябва да премине неговото реализиране. Това ще ви помогне да поставите реалистични срокове и очаквания, без да залъгвате себе си. Подчертавам, много е важно да имате добре структурирано задание, за да можете да получите адекватни оферти. И тук идва и последната причина, поради което е важно да имате добро задание за вашия уебсайт. А тя е рамката. Времева, концептуална, бюджетна, всякаква. Ако вие стартирате един интернет проект, уебсайт, интернет магазин, онлайн кампания, без рамката, вие рискувате той да се проточи във времето и да отнеме много повече от очакваното като ресурси. От всичко казано до тук стана ясно, че е много важно да имате добро задание. Как обаче да го изготвите и какво да включите в него, това е същината на първия клип от нашата поредица Steny сериите. Какво да включите в заданието за вашия уебсайт? На първо място, представете себе си, бизнеса, компанията, конкурентите, партньорите, идеите си. Не пестете подробности, всеки факт може да бъде от значение. На второ място, опишете целите и очакванията от вашия уебсайт. Дали желаете да създадете или затвърдите имидж на марка, или желаете олекотен търговски сайт, който да повиши вашите продажби. На трето място идва и същината на вашето задание, а тя е компоненти на уебсайт. Тук може подробно да опишете вашите очаквания и изисквания относно дизайн, съдържание и структура, функционалност, езикови версии, попълване на съдържанието в уебсайта, както и система за управление на съдържанието. И помнете, колкото по-подробно опишете всеки един от компонентите, толкова по-точна оферта ще получите. След подробно описание на компонентите на вашия уебсайт, вие може да продължите вашето задание с описание на прилежащите към разработката услуги. Всички онези, които желаете или не желаете да бъдат включени в офертата. В това число лого-дизайн и корпоративна идентичност, веб-хостинг, регистрация на домейн, оптимизация за търсещи машини, интернет маркетинг, писане на текстове, фотографски и видеоуслуги, както и всички останали прилежащи към разработката на един интернет проект услуги. След прилежащите услуги може да продължите вашето задание с технически изисквания към проекта в случай, че имате такива. Да кажем, имате сървър, който трябва да бъде използван за уебсайта, просто опишете неговите характеристики. Ако успехът на вашия проект зависи от неговото реализиране в срок,
Опишете го и се обосновете. В противен случай не притискайте потенциалните разработчици и себе си с ненужно кратки срокове. По възможност посочете всички харесвани и нехаресвани от вас конкурентни уебсайтове, уебсайтове с подобна идея, както и уебсайтове, които просто са ви направили добро впечатление. В случай, че имате изискване вашия потенциален разработчик да не реализира подобни проекти за ваш конкурент, то е добре във вашето задание да включите и точка "Договорни отношения", в която подробно може да опишете правната страна на разработката. Не е задължително, но е пожелателно във вашето задание да включите и следните две точки. Първата от тях можем да озаглавим като бюджет. В случай, че имате някаква бюджетна рамка, в която проектът трябва да се вмести, посочете я. При търсенето на фирми изпълнители на проекта, задаването на бюджет автоматично ще изключи всички онези компании, които ще оценят проекта по-високо от вашите възможности. А това ще спести доста време както на вас, така и на тях. Вашето задание за изработка на уебсайт може да финализирате с точка озаглавена "Срок за предоставяне на офертата". В случай, че желаете предложенията на компаниите, към които сте се обърнали, да бъдат предоставени в определен срок, посочете го. И все пак, не поставите нереалистично кратки, както и излишно дълги срокове. Нашия професионален съвет е, че 5 до 10 работни дни са напълно достатъчни. Следвайки тези 10 съвета при изработката на вашето задание, вие вече сте преминали първия етап от реализирането на вашия проект. С готовото задание може да се обърнете към избрани от вас веб дизайн компании и да изискате техните оферти. А как и къде да намерите тези фирми, очаквайте във втория епизод на нашата поредица Stenix сериите. Ако този клип е бил полезен и интересен за вас, но все пак по някаква причина смятате, че нямате достатъчно време, ресурс или умения да изготвите вашето задание, ние от Stenix имаме един екстра съвет за вас. Обърнете се към консултант, човек или най-добре веб дизайн компания, на която имате достатъчно вяра. В качеството си, освен на веб разработчици, така и на консултанти, те ще изготвят за вас задание за вашия вебсайт. Разбира се, не е задължително те да реализират проекта. С готовото задание може да се обърнете към избрани от вас веб дизайн фирми.